Да, със сигурност Петър Хупчев би трябвало да е доволен от тази победа. Господин Хупчев, честит успех най-напред, заслужена победа. Наджи Шенсой се изказа много ласкаво, определи ви като класен тим, но колко трудно бе за вас днес да играете срещу добре подреден отбор в защита, разчиташ на контратаки? Аз ги очаквах тия приказки и тия мнения, те се появиха още преди двобоя, че едва ли не очаквана, лека, рутинна, всякаква победа за нашия отбор, но аз бих казал една много трудна победа според един много-много корав противник. Това ще бъде голяма грешка, ако въобще в този формат на нашата група някой си позволи да подцени който и да е отбор. Според мен ние изиграхме много правилно, особено второто полувреме, когато не се подадохме на емоцията и на да бързаме, търсихме нашите положения, нашето разиграване и аз също съм на мнение, че съвсем заслужено спечелих. Започнахте силно матча, успяхте да отбележите ранен гол, след това допуснахте изравняване, много силно начало на второто полувреме. Това ли бяха решителните моменти в двубоя, с които изковахте победата си? Да, може така да се каже. Наистина и аз така видях нещата. 15-20 много силни минути второто полувреме, тактически. На мен ми се иска да ситуации, които на пръв поглед са не толкова опасни или лесни за разрешаване, да не подхождаме така лежерно. Това беше голямата забележка към някои от футболистите на полувремето, но това е една стара слабост при няколко човека, които ако това подобрим, мисля, че ще бъдем още по-добре. Има ли други неща за подобряване преди гостуването на Славия в следващия кръг? Разбира се, че има. Винаги има. Едва ли ще срещнете треньор, който да ви каже, че времето му е стигнало и че отбора му е в перфектно състояние и няма какво вече да подобрява. Сега след изваждането на Литекс, Берое, Левски и Лудогорец ще бъдат основни претенденти за титлата. Знам, че не обичате да говорите в далечно бъдеще, но как ще коментирате така създалата си ситуация? Съвсем различно мнение имам аз. Тия отбори, които изредихте, аз бих прибавил още няколко. Но Славия, може би? Това си е мое мнение, не искам да го коментирам. Това, което казахме преди малко, коментирахме, ако някой си позволи да подцени или да помисли, че ще има такава лесна победа или очаквана победа, мисля, че ще сбърка. Доколкото разбрахме, жълтата карта на един от новите футболисти, Георги Сърмов, ще дойде в понеделник. Ще внесете ли яснота? Не знам откъде сте го разбрали. Това е добра новина. Ако аз поне не съм чул такова нещо. Ако това е така, ще се радваме много, тъй като в подготовката ние разчитахме много на този човек, ние затова го изимахме, но там не знам точно какви са причините, ако трябва да бъда честен. Как върви възстановяването на Илко Пиргов? Динков, разбрахме, че също е с травма. Илко е готов. Илко обаче от една седмица тренира на 100%. Мисля, че още следващия матч ще бъде готов за игра, ако се наложи. Докато Жоро Динков получи едно, аз не бих казал, тая мускулна травма, но доктора ме увери, че за 2 дена няма да има проблем във вторник, че тренира с отбор. Матчът започна с минута мълчание в памет на Трифон Иванов. Вие бяхте на поклонението в сряда. Двамата бяхте страхотна двойка в центъра на защитата на националния отбор. Много е тежко да се говори, но как искате да бъде запомнен той като човек и като футболист? Какво го отличаваше от останалите? Вижте, какво ли не се изговори, аз се присъединявам към това, че е много тежко. Аз не бих коментирал, особено пред медиите, такъв човек като Трифон Иванов. Няма думи просто. Просто няма думи. Какво ли не прочетох, какво ли не слушах по медиите за този човек, аз мисля, че това са малки думи за този човек, тъй че няма какво да ги коментираме. Добре, господин Хупчев, благодаря ви, желая ви успех. Това беше мнението на Петър Хупчев след победата на Берое срещу Пирин с 3-1.